е хора нощта и затова се личи така. Заря! Ей, там някъде в далечината. Има заря. Да. Дръжна малко я снимай. Хрейте хора! Страх ме. Не така. Да, знам. Трупите ще пръчат. Ужас! Ирина, ти такова нещо купувала ли си? Да, Ма тя не го пребра. Да. Кой го купи? Разделихме си ги. Тя взе 3 и аз 3. Колко пари струва нещо? 59 стотинки. Повече тропически пръчки да не си купила никога, защото ще щупа врата. Добре. Прибираме тук. Не на другата страна. Не така, е така. Мале, котката изплаши, бе, Кари! Какво да правим? Не така, но ти го виташ. Стига! Децата не си играят с огън. Откъде купихте тези простащи? От едно магазинче. Дола ли в магазина? Не се прави така. Е, как се прави? Мисля, че трябва да се задържиш крака. Е, така. Като виж, слагате тук, където искате. Не става. Не си такова крака. Добре. Така ли? Да, но бързо. Моля, къде отиде пръчката, бе? Взе го пише. Чао. Имаме нов телефон. Браво на нас. Тук му ще ги изхъбим по-бързо. Добре, бери ги утре. Довиждане!